Добро утро на всички, аз съм Ники Георгиев, вие сте с Невидимият футбол, а това е нов епизод от поредицата Янтра отблизо. Днес в Габрово времето е наистина много неприятно, влажно, мокро, мъгливо, студено. От друга страна пък днес е четвъртък, 2 дена преди матч и всички обичаме този ден поради няколко причини. Първо, защото тренировката е по-кратка и е интересна, има завършвания, а всички обичат завършванията и ударите. От друга страна има възстановяване, сауна, студен басейн, масажи и не на последно място, знаеш, че предвид това, че тренировката е сутринта, до обяд си свършиш с основните си задължения и след обядът може да се отдадеш на нещо друго. Преди всичко това обаче, първо нека да си вземем едно кафе. Тези стълби са си направил като една тренировка и мисля, че вече съм готов да се прибирам. Тази сутрин фитнесът не е отворен. За сметка на това пък тук на стадиона в Габрово има зала за лека атлетика и тази сутрин реших да дойда да си направя една лека тренировка преди основното занимание вместо фитнес. Наистина залата за лека атлетика е супер готина и тук могат да се правят изключително много неща. Така че нека започваме. Добре, свършихме тренировката, поне първата, раздвижихме се, посъбудихме се, малко активирахме мозъка и сега отиваме за основното занимание. Си като се кайста, шиба, знаеш ли ме? 70. Пеца, прибирай се, братаре, с молекса. 69. Чакай. Айде, момче! Дошли с тази камера, бе, брали What is Bauer in Bulgaria? Yes, no, yes. Yes, no, yes. I speak only English. Ела, Акуна! Его е. Как ми направиш?
Айде, последна, снимай. Айде, Танчо, последна. Това е. Ивак, ще отговориш ли на предизвикателството? Да. Лошо. Браво! Може и нещо друго. О, Мише! Кажи ми, че не си снимал колко беше на змията. Не снимаха, ма ще го изрежа. Не снимай, моля за мен няма да макар. Това ни свършва. Най-слабия на ударите, често признавам. Само не Кажеш, точно няма. виж, той изпира часовник е верен 2 пъти на ден. Чудо, това мудро изказва това. Изпира часовник е верен 2 пъти на ден. Тъй, че има днеска две впадения. Тук трябва да пуснеш аплаус. Да, като на господарите. Колко сме смачнали последните дни от Възстановяването нещо не е добре. Кое? Ще ги сваля? А те лед са ни ли са или? Ясно е. Влез. Как се облегнал на мен, виж? Тук мисля, че има нещо. Тук мисля, че има нещо повече от приятелство. Какво мислиш по въпроса? Мисля, че това кафе къде го пише, и то ще го държи. Аз мисля, че той малко ревнува. Ти ревнуваш ли, Мишаил? Аз класвам, че фенолила, така че... Златните расте на баджует. Само на днеска няма, ама пък има студено. Как ще жив, я макна да вие, честно. О, Ивак. Трябва да се влезем. Опа, там назад нема. Ще легна ли аз някой от това? Да му се е свил. Свършихме тренировка, направихме възстановяването. Сега отиваме за един хубав, добре заслужен обяд. Това беше клипът за днес. Надявам се да ви е харесал. Включете се долу в коментарите, харесайте клипа, споделете го с приятел и не забравяйте да се включите в томболата, чрез която може да спечелите фланелка, подписана от всички футболисти. Изгледайте предния клип, влогът от матча с Добруджа, и единственото всъщност, което трябва да направите, за да се включите в томболата, е просто да се абонирате за канала. Така че кликнете бутона subscribe и в петък вечерта един от вас ще на случайен принцип ще бъде избран и ще спечели фланелката, подписана от всички футболисти. Това е краят на това клипче и до следващия път.